Приятели, нали доста време чакахте Need for Speed, а сега тук ще ми доставиха едно прекрасно Lamborghini Huracan V18. Да, това е. Италианска красавица просто. Това е много бързо. Ето, буквално съм останал с $2000 само заради неговия туник. Да. И доста ми хареса. Хора, това ми е новата кола. Това ми е първият шорт, между другото, от Need for Speed Heat. Съжалявам обаче повече няма да има Minecraft. А това виждам, че е доста харесано видео. Но съжалявам, просто няма да има повече Minecraft. Защото даде някаква проблем. Исках просто да си изтегля наново, без как се изтрих и исках да се изтегля наново. Изтеглих се, обаче ми дава там някакъв проблем и няма как да стане. И да, съжалявам, но вече ще се върви на Fortnite, Need for Speed и FIFA. И FIFA-ове, такива работи, GTA, може би, защото сега не е ми тръгва, ама може би и формули ще включи, но да. Това е уникален черен звяр. Ламбо. Еми хора, оставете по един лайк и нека да го строшим и да включим нов рекорд в YouTube, да се абонирате за канала, да коментирате каква игра да играя с мой приятел. Съжалявам, че няма много видеа, но просто сега съм в период, в който съм зает и просто не мога. Така че, сори, но рядко сега ще качвам, защото сега съм в лятна ваканция, имам и доста да чета, имам и доста домашни, имам и задължително и намирам време да играя. Да, намирам се време да играя си често. Съм просто доста заед и вас снимам. Сега правя кратки паузи, такива работи, да. Но скоро ще се завърна, така че очаквайте видео на Need for Speed Heat, Fortnite с приятели и тайното видео с моя приятел. Хора, аз вече знам каква игра ще бъде тя, с която ще играе моя приятел. Но ще бъде Fortnite. Да, ще бъде Fortnite. Играх един път с Диро на видео на Fortnite. Не се получи чак толкова добре, но да, играхме. Сега ще играем с Райан. Той играл доста повече време от мене. Аз играя близо около 3 години, а той играе около 5. Да. Това е съвсем друго нещо, да. Принципно, и двамата сме си доста добри по рота. Абе, няма какво да се бавя. Просто сме повече играли. Сме станали доста добри. Между другото, аз не направих голяма пауза от Fortnite и се завърнах наскоро. Буквално хора направих 3-месечна чивка от Fortnite и се завърнах сега в Chapter 5 сезон 3. Защото се правих настройките, имаше някакъв супер голям проблем и аз нямаше какво да направя. Да. И ако се чудите защо съм с една бутилка нитро, хора, спокойно. Това е нитро 1/9, което е много по-добро от нормалното. От нормалната една бутилка, но да. Надявам се да ви хареса този клип. И да, от мен, чао и до следващия път.